На специална церемония в навечерието на IAA Mobility 2023, а на другия ден и на закритите и откритите площи на марката, Мерцедес представи официално C-LA концепт. Това е първият компактен автомобил, построен върху новата електрическа платформа Mercedes-Benz Modular Platform. И ако това беше голяма новост, то съобщението, направено от шефът на отдела по развитие Маркус Шефер, че марката вече няма да предлага дизелови агрегати в компактния модел, беше очаквана отдавна. Всъщност, сериен C-LA ще се предлага с 4-цилиндрови бензинови двигатели, разработени съвместно с Geely, които ще се сглобяват в заводите в Китай и Полша. Електрическата версия ще има електромотор с мощност 235 конски сили с двустепенен редуктор, задвижващ задния мост. Ще се предлагат, разбира се, и пълноприводни версии 4MATIC с 2 електромотора с обща мощност над 400 конски сили. Ще има избор между две батерии – малка, нискобюджетна, базова, литиево-ионна и по-скъпа, голяма, силициево-оксидна с капацитет 89,6 кВт и напрежение 800 волта, позволяваща за 15 минути зареждане на ток за изминаване на 400 км. Автономията ще може да достига до 750 км. Всъщност, показаното в Мюнхен 4-врато купе C-LA концепт е само един от 4-те модела, които се очаква да бъдат пуснати на пазара. Ще има още комби и 2 кросовъра. Леко смръщените фарове с трилъчеви дневни светлини и стоп светлините с идентична форма не са присъщи за марката, но явно това ще бъдат новите дизайнерски решения. В салона повечето от материалите, използвани за изработка на оборудването, са от рециклирани опаковки и бутилки. По широчината на цялото табло е монтиран суперскрин дигитален екран с висока резолюция, осигуряващ цялата необходима информация и връзка с интернет.